Ето го, Цезар до сега беше действена на 5 години. Браво, мъжкар! Ега е моята Кия. Сефтето. Ай, милите. А? Май сетне, опрага от раз иначе, ей! Много надъхан беше, направо и го начука втория път, като се метна. А, педала да е, аз свърши работа, от раз да видиш и мъжката свърши работа. Киче, ще оставам, бе. А сега ги изключи, 20 кучки са родат, сигурно. Ай, са глупките. Мале, Киче, къде си, ма? И, какво става, а? Ами тя е моята, беше по отдела равиш. Не знаеш, че става равиш, това като ги удари с шмата. Къде си е, братно? Къде си е? Машина. Браво, Цезар, браво, машина. Старам бъде, старам вече. Он 3 дена не се спря да го търси. 3 дена тук е пак. Да, ема, аз го усетих по гласа, как лаеше едно такова. Търси га, виж, търси га. Търси га, търси га. Ага. Прави губите. Да. Къде тренахте? Къде? Надула към бурите. Аре, машина.